искаш да живееш в един по-отговорен и позитивен свят. Но не би могъл да го изградиш сам. Можеш обаче още сега да започнеш да променяш средата около себе си. Чрез малките стъпки и усилия, които полагаш. Чрез всекидневните решения и избори, които правиш. Ние също искаме да променим света. И ще извървим този път заедно. Как? Българо-американска кредитна банка донесе за теб една нова концепция за банкиране, където без усилия да управляваш финансите си и винаги да намираш решение и отговор на потребностите си, без дори да се налага да посещаваш банкови клонове. Ние направихме първата стъпка, а сега имаме нужда от теб и твоите желания, за да продължим пътя заедно. Помогни ни днес да създадем банката, с която искаш да оперираш утре. Регистрирай се и ние ще ти изпратим интерактивно демо, където можеш да споделиш мнението и препоръките си. Ние искаме да те чуем. Дай ни мнението си сега и можеш да спечелиш електронен подпис, с който ефективно да банкираш в иновативната платформа на BACB+.